Това ден продължава след фалита на две американски банки. Акциите на банките по света поевтиняха, въпреки че президентът Джо Байден обеща да предприеме всички необходими действия, за да гарантира сигурността на банковата система на Съединените американски щати. Очакват ли финансовите анализатори кризата да засегне и европейски банки? Нека да видим следващото видео. Влизаме с анализ тук в студиото. Само два дни след фалита на Силикон Вели банк, американският регулатор затвори базираната в Нью-Йорк Signature Bank в неделя, като с това беше отбелязан третият най-голям фалит в американската банкова история. Въпреки това, малцина от клиентите изразиха опасения за депозитите си. Идвам, за да видя дали трябва да закрия сметката или не. Надявам се банката да не бъде купена от друга банка и да си задържа депозита. Ако не ги купят или стане друго, ще изтегля парите си и ще ги внеса в друга банка. Държавният регулатор пое контрола над Signature, която има авуари в размер на 110 милиарда долара и депозити за почти 89 милиарда. Опитът на Байден да успокои пазарите и вложителите дойде след като извънредните мерки на Вашингтон за гарантиране на депозитите не успяха да разсеят опасенията на инвеститорите за потенциално разпространение на проблема в други банки по света. Всеки американец трябва да се чувства сигурен, че депозитите му ще бъдат на разположение, ако и когато се нуждае от тях. Байден заяви, че бързите действия на администрацията му през уикенда трябва да успокоят американците, че банковата система на Съединените щати е сигурна и обеща по-строги банкови регулации след най-големия банков фалит в страната от финансовата криза през 2008 година насам. Ръководството на тези банки ще бъде уволнено, ако банката бъде поета от държавата. Хората, които управляват банката, не трябва повече да работят там. Инвеститорите в банките няма да бъдат защитени. Те съзнателно са поели риск и когато рискът не се е изплатил, инвеститорите губят парите си. Така работи капитализмът. Независимо от опита на американския президент да успокои пазарите, акциите на американската банка First Republic се сринаха с цели 76,6%, въпреки новината, че си е осигурила ново финансиране. Ценните книжа на други две банки поевтиняха съответно с 82,5% и 53%. Търговията с акциите беше спирана няколко пъти поради нестабилност. Политиката на Федералния резерв е отговорна за банковия проблем. Това агресивно, много агресивно повишаване на лихвените проценти през последните 14 месеца има тенденция да доведе до спад на притежаваните от банките облигации, особено с по-дълъг срок, какъвто беше случаят с Silicon Valley Bank и Signature. Това създава проблем с баланса. Проблемът на Федералния резерв с инфлацията е, че те наистина не могат да забравят това. Но сега, тъй като признават, че политиката им води до това банките да се пропукват, ще трябва да го променят. Шоковите вълни бяха усетени и в Европа, където банковите индекси също отбелязаха спад. Швейцарският финансов регулатор заяви, че следи отблизо банките и застрахователите, които контролира и търси признаци на разпространение на проблемите, докато виш ръководител на Европейската централна банка заяви, че съветът, който контролира най-големите банки в еврозоната, не вижда необходимост от извънредно заседание. Не виждаме особен риск от разпространение на фалитите. Оценяваме и отчитаме инициативата, предприета от американските власти, за да се избегне разпространение в Съединените щати. В понеделник банка HSBC купи британското подразделение на Silicon Valley Bank за символичната една лира, спасявайки ключовия кредитор за технологични стартъпи. Смятам, че HSBC придоби наистина добър портфейл от страхотни стартъп компании и бързо развиващи се бизнеси. Аз и преди го казах, проблематично е да поставиш всичките си яйца в една кошница и мисля, че това е поуката тук. Сделката, с която една от най-големите банки в света с активи на стойност 2,9 трилиона долара взема под крилото си обречения британски клон на технологичния кредитор, сложи край на трескавите преговори през уикенда между правителството, регулаторните органи и потенциалните купувачи. Продължаваме да говорим по темата заедно с икономистите Кузман Илиев и Георги Вълджев. Здравейте, господа! Здравейте! Последиците до колко е възможно да застигнат и нашата страна? Първо на този въпрос да отговорим, защото когато следим икономическите процеси, безспорно е първо да си помислим на фона на тази инфлация, високи цени тук у нас и това ни трябва само. И са измеренията всъщност на този фалит.
Който наблюдаваме в Съединените американски щати. Конкретно България, според мен, е така доста изолирана от някакви преки последствия от фалитите на тези банки. Ние също с участие поради факта, че сме извън еврозоната все още и БНБ си отговаря в по-голямата част за надзора и тук у нас се налагат доста по-стриктни изисквания за капитализация на банките и въобще на ликвидност, отколкото и в еврозоната, и в САЩ по принцип. Ние нямаме банки, които да са толкова, да имат толкова, да кажем, по-рискова, по-агресивна политика на кредитиране, както е бил случая с тези банки, които фалираха начало с Silicon Valley Bank, които са имали огромна концентрация конкретно в IT сектора, който имаше много голям растеж в 2020 и 2021 година и за тези две години депозитите на клиентите на банката, въобще и всичките бизнеси, все от IT сферата, те се отрояват. И тези пари банката инвестира в държавни ценни книжа. В този смисъл? При нас, нали, точно такъв сценарий няма как да се случи. Затова бих казал, че България конкретно е сравнително изолирана. Европа също изглежда няма преки експозиции. Във Великобритания има проблем, защото там банката имаше клон, има бизнеси, които депозитите им бяха под въпрос, но и там уж закърпиха положението, както видяхме във видеото. Добре, господин Илиев, вие какво мислите? Имаме вече първи ефекти от фалита на двете американски банки. Индексите на фондовите борси в Европа потънаха. Няма как да са щастливи, разбира се, от един такъв развой. Защото в крайна сметка това е нещо, което до някъде беше очаквано и логично да се случи като напрежение върху банковия сектор. Първо за България, действително, за нас риска на този етап, като правил говорката, че никой никога не е застрахован, да. Но риска не е толкова голям. Действително ние имаме по-висока капиталова адекватност от средната в еврозоната, ние имаме по-добра ликвидност. Ние наистина сме и доста по-неврологични и по- в по-сложна ситуация, ако стане проблем, тъй като нямаме кредитор от последна инстанция, трябва да сме и по-внимателни. Слава Богу, действително, според мен БНБ за сега поне стои относително стабилно. Но това не трябва да ни успокоява. Проблемът е очевидно, щом Съединените американски щати, сърцето на световната глобална кръвоносна система съществува, значи съществува навсякъде. Какъв е проблема? Много дълго време, 15-ти на години, лихвите бяха много ниски, изключително ниски, изкуствено ниски. Това беше за да има кредит. Там се надуха страшни балони. В технологичния сектор може да се каже наистина за едно прекомерно раздуване на стойността на активите на тези компании. Обжето всичко все едно, което така съществува, е за ядене. То хвърчи, прекрасно е невероятен актив. Това направи така, че тези компании, тези банки, които финансираха такъв тип играч, си повярваха. Те финансираха и много зелени проекти. Ама не е икономически обективно аргументирано, а политически, защото сега е модерно. И реално в техните активи се натрупаха едни проблеми, които дългосрочно ще избоят точно както стана сега, в ситуацията, в която ниските лихви станат високи. А защо станаха високи? Защото Федералния резерв видя, че една инфлация от активите, от финансовите инструменти, отиде при хората, отиде в крайните цени и каза, вдигаме лихвите да успокоиме тая работа. И сега процес какъв ще бъде от тук нататък? Ами процесът е обратен. Натрупаните инвестиции на тези банки, които са били толкова модерни, така да кажем, и са били първи на тая авангардна писта, започва да са проблем, защото при по-високи лихви техните проекти се оказват не толкова добри. Това създава някаква паника. И в един момент хората, играчите, които са сложили пари на депозит при тях, започнаха да си ги искат. Естествено, всички ние знаем, че една малка част от парите са, от депозитите са налични. Съединените американски щати дори има много нулеви изисквания за такъв тип пари, защото се очаква, че Федерална резерв, както и се случва, ще налее. Ето това нещо създава морален риск, създава проблем. Хората си искат парите, оказва се, че инвестициите са били грешни, ето го фалита. Отиваме към Великобритания за момент. Оставате в студиото, за да продължим анализа си след това. Фалитът на 16-та по големина банка в Съединените американски щати оттекна и в Европа. Еврото увеличи курса си спрямо долара за първи път от месеца. Правителството в Лондон се наложи да предприеме спешни мерки, за да спаси британското подразделение. Поли Трифонова включваме сега с последна информация по темата. Поли, здравей! Какви мерки бяха предприети? Мерките, които бяха предприети, бяха свързани конкретно с подразделението на американската банка Silicon Valley Bank и те бяха ясни, бяха съобщени в новините, че те всъщност
това подразделение беше купено така за 1 паунд, но всъщност то наследява всички дългове, които има от предишния собственик. Идеята е да бъдат спасени около 3000 фирми, свързани с IT сектора, които са оперирали през това подразделение. По-голямото притеснение е така наречения ефект на доминото, който казват тук анализаторите, че може да се задейства спирала на злото и тези сигнали, които са дали американските власти с тяхното бързо действие сега в опит да не се повтори сценария от 2008 година, да доведе до други сътресения в сектора. Видяхме как реагираха пазарите тази сутрин. Голям спад на банковите институции на световните пазари, като са засегнати не само поредица от малки банки в щатите, но са засегнати и една германска и една испанска банка, които видяха спад в акциите си с над 10%. Един от анализаторите, който е предрекал фалита на Lehman Brothers през 2008 година, тук сега се тиражира много усилено, че той казва, че до дни ще бъдем свидетели на трета банка в щатите, която ще бъде пообявена в несъстоятелност. Това, което се опитва да направят власти тук в Великобритания, е да спасят положението без да харчат пари на данъкоплатците. Това е големия така... голямото послание, което те се опитат да порокарат и да търсят различни варианти, за да не се изпадне в паника, хората да започнат да си теглят парите, защото се страхуват, че може да последва ефекта на доминото. Вече тук през 2008 година те го видяха с ипотечната криза. В момента все пак трябва да имаме предвид, че Великобритания имаше сътресение на пазарите и в преди само няколко месеца, когато трябваше да се смени спешно властта, за да бъде дадено послание за стабилност. Така че напрежението е голямо. Буквално в часове, в минути, в секунди се следи какво се случва с банковия сектор и властите се опитват да действат бързо, за да не повлекат в блатото и други финансови институции, които са на ръба на оцеляването заради повишаването на лихвените проценти. Благодарим ти, Поли, за тази информация. Със сигурност още новини ще имаме да гледаме и в новините на Нова Нюс от теб. А сега продължавам разговора си тук с икономистите Кузман Илиев и Георги Вълджев. Ефектът на доминото, спиралата на злото. Да, доста неприятно звучи. Ефектът на доминото, възможно е наистина хората да изпаднат в паника, да почнат да си изтеглят парите от банките, да стане едно голямо чудо. Теоретично да, възможно е, има го този риск. Сега аз по-скоро бих искал да успокоя, че поне в краткосрочен план, нали, особено що се касае САЩ, там ситуацията изглежда закърпена. Те и, нали, както вече стана ясно, то точно това се случи с с решението, което взе администрацията на Байден. Беше взето решение, просто се гарантират абсолютно всички депозити на клиентите на тези банки и това, нали, временно поне успокои паникът. Следващата банка, която беше така най-под въпрос, First Republic Bank, на която и се сринаха с приблизително 80%, всъщност и се стабилизираха акциите в рамките на понеделник и тя успя да набере капитал, успя да набере капитал от JP Morgan, т.е. една доста по-голяма банка и така ще удари рамо. И същевременно беше обявено, че за всякакви такива банки, които имат проблеми, американското правителство създава нова схема, по която те могат да обменят от баланса си държавни ценни книжа спрямо за заеми, които американското правителство ще им отпусне, просто за да имат постоянна линия на ликвидност при нужда. И поне за момента изглежда, че това успокои ситуацията. Хората малко се предоверяват. Има един така сериозен морален риск у всички, тъй като се очаква винаги някой да спаси или че има фонд за гарантиране на депозитите. Оказва се при Силикон, че в крайна сметка 85% от депозитите не са били застраховани. Т.е. те са били над тези 250 000 долара. Представете си, това са едни много заможни хора, които използваха тук, че технологичните компании схвърчаха до небесата, изкарали са пари и не се интересуват къде си слагат парите. Да. Сега, това го има в картината. Аз не мисля, че ще има ефект на доминото на този етап. Това обаче, което е неприятно и със сигурност ще се случи, всички ние ще го усетим, е, че ако досега е имало дилемата
с инфлацията ли да се борим или да вдигаме така, да вдигаме лихвите, да се борим с инфлацията, но или да внимаваме банковата система и финансовата система да не я взривиме с вдигането на лихвите, то сега очевидно, че приоритет става финансовата система и банковата система да има много пари наляти. Тази схема ще съществува, но правителството американското и Федералния резерв съвместно ще печатат много пари. Тоест, инфлацията ще стане от тук насетне практически неизбежна. Ние ще избереме между две злини на този етап и според мен по този начин данъкоплатците и всички ние като граждани ще усетиме, ще оберем парсата малко по-разговорно казано при по-висока инфлация. Защото ще трябва да се наливат много пари, да се наливат още пари... Още по-висока които... инфлация. Ами, ако има някакъв курс на вдигане на лихвите, да, за да се успокои, този курс вече приключи. Те видяха, че с вдигането на лихвите реално бутат кулата от карти. Това вдигане на лихвите направи така, че ценните книжа на конкретно на тази банка, а и на другата, в един момент и то държавни ценни книги, заради високите лихви, стойността на тези книжа отиде надолу, което изяде капитала. Те не могат да си позволят да продължават в това. Значи ще трябва да стопира вдигането на лихвите, малко да го уберат и със сигурност, когато имаш едно желание всички депозити, не просто застрахованите да ги обезпечиш, ти трябва да напечаташ пари. Тъй като и Федералния резерв има същото, той страда от същата болест. Неговите активи си намаляват като стойност. Да. Ами аз съм съгласен, че сигурно в момента ще има дилема за Федералния резерв, какво точно направи. И по принцип, ако трябва да се даде някаква препоръка, оптималното решение би било, ако може да продължи вдигането на лихвите, за да се адресира проблемът с инфлацията и същевременно всякакви решения, които ще се вземат за подпомагане на банковия сектор, ако се налагат такива, да са по друго направление. Което обаче означава, нали, просто паричната политика да си от една страна и по линия на по някакъв начин бюджетната политика на САЩ да се подпомагат, което обаче пък би означавало те да спестяват пари от някъде другаде. Mm-hmm. И въобще това е, нали, много сложна такава ситуация от гледна точка на парична и фискална политика, която не съм сигурен как ще се разреши. Очакванията на много анализатори, включително на Goldman Sachs, вече, че именно поради тези проблеми Федералния резерв на следващата си среща и на следващото си решение, какво ще прави по отношение на лихвите, да не ги вдига, което трябва да се случи следващата седмица. По принцип се очакваше, че ще се вдигнат пак лихвите там с 4%. Тоест, тази политика ще бъде стопирана именно заради фалита на... Променят се очакванията. Сега аз не съм 100% сигурен дали ще е напълно стопирана, но наистина изглежда много вероятно. Добре, има ли резон да се говори и да се предполага, че може да се стигне до подобна криза на тази през 2008 година? Това, което заговори колегата ни Павлина Трифонова. Вижте, до някъде да, защото 2007-2009 година какво се случи? Да припомним, да, откъде тръгна всичко. Припомняме много простичко. Даже трябва да се върнем малко по-рано. 2001 година. 2001 година гръмна технологичния балон. Тогава бяха Amazon, Nasdaq, фърчеше страшно. Какво направиха паричните власти? Смъкнаха лихвите, наляха пари, надуха следващ балон, 2007, който се спука. Пазара на недвижими имоти. 2007-2009 това беше проблемът, тъй като спукването на пазара на недвижими имоти удари целия финансов сектор. Какво направиха, за да спасат нещата? Пак смъкнаха ликвите, пак наляха трилиони и сега в момента са надули технологичния балон, надули са зелените проекти, които се оказват на всичките икономически жизнеспособни. И са направили едни много сериозни раздувания и на държавен дълг. Тоест, правителството задължаха страшно много. Това беше след COVID-кризата. Те задължняха много заради ниските лихви. Можеха да взимат дълг много ефтино. Разликата с 2007 и 2009 година, с тази криза, която сега евентуално може да се случи, е, че този, който спасява спасителя, тогава беше във форма. Дълга му беше малък. Сега дълга му е огромен. Той е спасителя с бирено шкембе, ако трябва да плува до другия край на басейна, мога да потъне по средата. Тук вече трябва да сме много внимателни. Дългът е стратосферен, Франция 130%, Штатите над 100 и така нататък. Даже буквално и те си гонят подобни проценти като на Франция във времето. Проекцията пък скрития дълг е голям. Ами няма как да живееш назаем, няма как да купуваш време, като правиш така, че нещата привидно да изглеждат добре, да има допинг и да искаш да го спреш и да няма последствия. И ето Федералния резерв се сблъска с буквално тая дилема. От едната страна, нали, бясното куче, което лае, от другата страна бързата река. Вдигаш лихвите, за да успокоиш инфлацията, ама попадаш в реката, която е в проблеми за финансовата система. Ако не го направиш, инфлацията стане социален проблем. И те са. Да, фундаменталният проблем наистина се корени именно в това, което
Кузман обясни. Тази политика на изключително ниски лихви толкова дълго време, а и особено тя стана изключително агресивна през 2020 и 2021 заради пандемията, и то тогава всъщност балона, който от доста време се надуваше в IT сектора, то тогава напълно експлодира. Ние видяхме стойности на акции на IT компании, които бяха абсолютно абсурдни. И сега просто виждаме всичките дисбаланси, които това създаде, и наистина ситуацията е много рискова. Ще има сигурност някаква криза е необходима в този сектор, особено, за да се коригират, да се коригат тези балони. Заметените бакуци под килима почват да се показват. Благодаря ви, господа. Не е хубав този финал, но ще продължим да дискутираме темата и ви очакваме отново, защото да, икономически последици при всички положения ще има. Въпросът е, ако говорим за нашата страна, доколко ще бъдем засегнати. За сега не сме застраховани, но няма чак такъв голям риск. Но затова пък ще проследим развоя на тези събития. С това приключваме. С вас ни приключи за днес предаването. Благодаря ви. Благодаря. Уважаеми зрители, благодаря, че бяхте с нас и днес. Утре точно в 8 без 1 започва нашият инфоблог. В 9 часа подхващаме ние с гостите ни в студиото чак до 12, така че ще се радваме да бъдете отново в нашата компания. Хубав и спокоен ден да имате.